Гости, уважаеми дами и господа, особено ми е приятно да ви кажа добър ден и добре дошли на това прекрасно място. Тук, където ни е събрал изключителният повод, сватбеното тържество на двама млади и щастливи хора, които от днешния ден за наша всеобща радост съставляват младото семейство Елена и Красимир Ангелови. Аплодисменти за нашите прекрасни младоженци! Какво можем да пожелаем на младото семейство Ангелови, споделяйки го с тяхните прекрасни кумове, които стоят отляво и отясно на тях, към тяхните родители, шаферите и всички вас, скъпи гости. Нека им пожелаем здраве, радост, щастие, дълъг, лек и щастлив семейен съвместен живот. Нека им пожелаем, виждайки най-малките присъстващи на това красиво сватбено тържество, именно това са децата и детския смях, именно те в най-скоро време, скъпи младоженци, нека стоплят и огласят вашето семейно огнище. Това са нашите искрени думи и пожелания към вас, споделяйки го с всички гости. А в този момент аз изпълням за една стара българска сватбарска песен, в която се пее така: канят ме, мамо, на тежка сватба, млад кум, ще допълня и кума да стана. Ще дадем микрофона на кумът да вдигне традиционният кумов тост на здравица и да отправи своите думи и пожелания към младоженците. А в днешния ден с много любов и настроение кумова Даниела и Любомир Кулински. Аплодисменти за кумът и кумата. Всички ние сме чували, че кумова дума назад не се връща, пред кум вода се не гази, затова давам микрофона на Любомир за традиционния тост на здравица.